Между другото, много хора искат концерт, аз не знам какво ще правиш. И освен да взема да прави един концерт, какво да направя друго? Той концерт трябва да бъде на... Трябва да е. Трябва да е адекватен на това, което представлява мой екип, моите разбирания за концерти и най-вече очакванията на публиката. А от тогава 10 години са минали, това са много технологии, които влезнаха в нашия свят, в нашия живот и включително и в шоу-бизнес. Така че един подобен концерт ще бъде натъркан с нови технологии, тъй като аз така обичам. Най-новото е най-модерното и най-адекватното на моите концерти. И така и би било с всичко необходимо. Холограми, ако ще всеки неща. Други звуци, светлини, техники. През тези години сме направили няколко нови парчета, освен всички останали. Нови имам предвид през това време, различни. Така че би било интересно.